Айде да го съжалим. Турба до Амина. Много се дали? Песни, къщата е пълна, рафлите са тежка вълна, градините са плод, разум сри живот. Тройно вино, медовина, турбо, весела година, да сме живи, да сме здрави, чак до другата година, до година, до Амина. Браво! Да не се прави деца.